Здравейте на всички, аз съм Dark Steam Pro и днес играя Skywars. Най-после хора мога да играя в сървъра, преди нещо се беше бъгнало и не можах. И ето, нека започваме и нещо се бъгне, трябва да пиша хъп. Не знам защо по някой път нещо става, ама след това се оправя, не се бойте. И чънковете ми зареждат бавно. Да, 30 секунди и започваме да играем тук с арена, не знам. На Skywars малко съм ръчкал, имаме survival game, имаме едно дето строиш, ще убиваш хора. Ще ви показваш всичко, аз ще изтегля още сървъри и ще играя на тях. Така започваме след 6, 5, 4, 3, 2, 1 и старт. Айде е по-бързо. Оу, ес! Още от началото и ги почнахме. Беше убав. Нека си сменим. Съм с VIP. Кога се взех VIP? Вече, да, вече от... А то само за големи такива спусти. Не, че за друго помага. Има випове там за диаманти, не работи за тез. О, аз с диамантината брада. Ей го нашия човек, ей го нашия човек. Който се замина и скина. Така... Каски имаме. Този по-силен. Не знам кое е по-силно, чейна или чистия айран. Ма е айрана. Се ми тая. Това. Искам взема всичките възможни блокчета. Ще се как ми се бъгнал. Странно, тук никой няма. Сега ми се оправи тук всичко. Те ще чисто давам гаранция, че нищо няма от тях. Буклук чукта. То спадна ге, бе. Ай, буклук! Маре, с тази диамантина. Дей за мен. Вземи си. Той не го гледайте някой. Ти постоянно. Охо, само буклуци има този. Поне някакви са буклуци. О, има снежна тук. Щиня. Трябва да ги джемна. Ще буклуци не ми трябват. Зареждайте по-бързо, тези чинкове са много важни. Трябва да ям, защото ще да редженвам кръв. И той тук отгоре е взел сега всичките работи, нали? Сня, що не слагам каската? Пак и нещо се е бъгнало. Найс. Найс, я наново. Че са тези диамантини? Златни буклуци. Всичко хубаво е взел този. Стига, бе. Аба, ух. Внимаваме, че. Къде ще ходим? Право честно ми кая, вече ми писна. No лагет. Те сървъри. Тук и тя изчезна някъде. То се си... той то си за към мене. Ти обол ще го посрещна.
Пак има някакви. Да, има. То сме кеви. Ела. Ела, дайде. Не се бой, аз не хапя. Стига бяга, де. Спечелих, хора, спечелих! Йопи да е! Yes, хора, победих ги, направо ги смачках. Айде, още една игра, бе, айде. Хъп, бъгна се. И така, yes, първата ми е спечелена игра. Защото от днеска точно разбрах, днеска ми късметийски ден. Точно от днеска разбрах, че мога да играя в сървъри, които да се забавя. О, събрал ми е много як. Ще играм още 2-3 игри имам. Ще давай скепи и ако искате се абонирайте. Харесайте кръпа, споделете с приятели. Дайте лайкове. И ме карайте да правя още от Skywars, Survival Game. Съжалявам обаче, само да се извиня за тия гадни мизерни чънкови там и гадното зареждане на сървъра и лагването понякога. Ама то понякога ми е нормално. Принципно няма какво да се прави. Някой път не. Сега не ми лагва. То сбавям рядко лагва. Тук много хора има с лъкове, зато и го знам, че мега работи, купчета. Как съм спечелил голен Skywars, доста се радвам. Първата ми спечелена игра на Skywars. Всичко бъде. Ето нещо, лагна панка. Съм много добър. Мощен съм аз. Тук няма ли нещо? Пак да ги разбера. Къде ще ходим? Може отидем към ония. О, чакай, ще съм снежна топка. Не можаха да го отсега. Ей! Ще ме кара да ходя.
Но ми е гамно да стоя по Skywars, защото може да паднеш. Стига де! Слакари малцеги, бе! Еми не бой се да се печели, тото и си е верно. Еми да, аз много бавно стоя, аз тук много май страх да ни падна. Защото от някой път става един бък, дето съм държал шифта и пак падам. Значи стоя доста бързо. И съжалявам пак нещо ще се е бъкнало. Аз ще изиграем още една игра. Че ми е доста забавно. Айде. 3 секунди. Ето и вече е по-хубав Skywars. То Skywars на кеф. Жалкото, че при нас няма такова. Ендър Пери, което е малко фъкано. Защото може да се телепортираме и е по-лесно, отколко да стоим тук. Си някой да ме оцелва мене, защото не е постоянно ме стрелят с лъковете. Ще гледам какво да не е много дълъг, защото после не му се качи. Снима това. Ей, аз стига бе, то скапания меч ли бе? Ей, аз стига бе! Еми, не може си да запечелите си верно. Добре хора, това ще е от мен. Не забравяйте да се абонирате и пак нещо се обърна. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и до скоро!